И така, здравейте хора, аз съм Ванчик и сега ще ви покажа как може да смените иконата на десктопа. Ето тук имам една папка Games. Както виждате, тук е няколко игри. И искам да ви покажа как може да я промените. Много елементарно, цъкате само десен бутон и свойства. Тук има една персонализиране. И цъкате ето тук смяна на иконата. От тук вече може да си изберете каквато искате икона. Те са много. Както виждате, може да си изберете. Лично тази много ми харесва, затова си слагам нея. Цъкате приложи. Изчаквате малко и цъкате ОК. И както виждате вече тази папка ми е с ето тази икона. Надявам се да ви е харесал урока. Полезно е, ако искате да смените тези грозни папки, които са. И да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Чао!